Разговаряме с господин Бачийски, Пламен Петров, легендата. Преди малко говорихме с него. Нека се пак да започнем с господин Бачийски, който е... Аз обаче съм нахален и пак се вредих. Обичам да съм пред камерите. Това е в кръга на шегата. Господин Бачийски е част от отбора на GF Team. Той тренира при нас. Той е основният виновник. Благодаря на неговата подкрепа, финансова, разбира се, и морална, и всякаква друга. Много повече неща се вършат, които... За да се случи това нещо в тази ситуация, ние вършим много неща зад кадър. Ти поне си запознат с това. За да аз да поканя ЕЖП-то и да се случи всичко останало. Нали сте, аз съм благодарен на община Бургас. Също без нейната подкрепа не можеш. Но това е основният виновник. Нека основният виновник да каже неговото мнение за това, което се случи. Сега е момента за апартамента, на място където те буди морето. Бал мислам се луди нощи и живот с вкус още. Лято е, да се гмурнем ни е ред. Лято е, лудо лято с паунс бе. Апартаменти, много награди, горещи безброй изненади. Играта продължава с нов апартамент на морето и 350 000 награден фонд от паунс бет. Аз се радвам, че Бургас беше домакин на първото международно AGP джу-джитсу събитие в България. Искрено се надявам, че ще направим на традиция и този турнир всяка година ще се провежда в Бургас от тук нататък и ще виждаме все повече състезатели, все повече участници, разбира се, още по-интересна публика. За мен е този спорт и както повечето бойни спортове трябва да се развиват, тъй като те каляват духа и дисциплината на подрастващите. Трябва да има, разбира се, такива събития, за да могат децата, пък и хората вече, които са пораснали, нали, да продължават своя ентусиазъм, да поддържат своя ентусиазъм и да се развиват. Бразилското джиу-джитсу е едно, така да кажа, спорт или бойно изкуство, което може да се тренира до дълбока старост, което поддържа духа, пък и тялото в добра кондиция. Така че надявам се все повече бургазлези, все повече българи да успяваме да ги запалим по този спорт. Ще продължим да подкрепяме спорта и това събитие. Надявам се до година да се видим пак по същото време в Бургас. Благодаря.